Здравейте, почти си изядох сладоледа, но днеска ще ядем... Ще ядем сладолед с кетчуп. Да, сипи ми на мене. Добре, първо от тебе. О, Как се разтече. Сипи ми на мене, бе. добре. И така, Три. ето ми сладоледа с кетчупа на И сладоледа. 3, 2, 1. 1. Човек, защо прохме това? Много е ужасно. Това е грешно. Не го пройте, защото вероятно ще ви стане нещо. Да. И плюс това сладоледа е грехота. Никой не го прави, това е много гадно. Четири храни, които харесвам са сладолед с горчица, майонеза, барбекю и кетчуп. Да. Чао! Ние